Честит рожден ден! Честит рожден ден! Пожелавам ти да си жива, здрава, много щастлива, много обичана, много удовлетворена и всичко най-най-най. Майче, много те обичам. Честит рожден ден и от мен. Пожелавам ти да си все така добра, всеотдайна. Знаеш, че на нас можеш да разчиташ за всичко. Много ми ни липсваш. На здраве от нас и ще се видим скоро. Айде! Чао! Здравей, мамо Вили! Маме, честит рожден ден! Да си жива и здрава! Много те обичаме! Бъди все така наш добър приятел, любяща майка. Съжаляваме, че Не сме с тебе днеска, обаче съвсем скоро ще се видим. Да. Поздрави, Целувки. целувки!